Така че, ето ви така от началото. Това е тук вратата на църквата, катедрален храм Свети Николай Чудотворец. Хубава църква. Красива. Много е голяма. Хубава е, на мен ми харесва, красива е. Отвътре са още по-красиви с тези икони, с изписани, нарисувани, с различни сцени. Много са хубави църквите. Трябва да се гордеем с тях. Много от манастирите също са пазители на българщината. Катедрален храм Свети Николай.